Този
Крик-крик-крик, защото то се е пилините активирано и така. До сега. Да може да се не деч. Иголичка. Аз клипчи прав. Нищо правя. Правя. Да има тъж интересно да си се гледа. Ох, на баба Злъце. Ох, на баба Кукличката, малечка. И на баба Кукличка, майко, бъде на Слизка. Ох, на баба Кукличка. Ах, така да ревните, да те ме ревим. Анга! Му, муничето не даме, муничето не даме. Чакай, баба. Момчета, пак
И на бункета прави така. Натегнато. Свободно. А, така, натегни, не ме се дава. И на ниски модели. Мамо! Айде! Айде! Много голямата порадане, високата! Я и спей за зайчинцето бяло. Айде за зайчинцето бяло, тя не знае. Айде. Хайде, мами. Или за тик-так. Как беше? Оду. Часовник. Коледа, Коледа, вече е дошла. Хей!
сърцето да не спираш лесно. Да, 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 да
По овечки да я изгарва и вот една шапчица с шоколад да я обича сергените и да обична. Така. Ето да и си купи майка и какво ти иска. Добре, благодарим. И една глава лук да взима млеко. Да прести като глава. Ти си имаш лук тук, да си ти го дам. Да видим, какво ти какво баба ни купи. Разовия свят. Ама трябва да мислите и вие за второ, за да има... Повече мама да я пробва и тук да забра, че не знам, Майя... Yeah.
на обесите мечо. А, я не спи, аз я не знам. Това си бях шотистите ми. А как е то, мамо? На мече се обеси. Айде сега. Мече се обеси. Стопа, стопа, се. Какво ви да че снимам? Айде кажи, някакъв не искам да бъдеш. Днеска преображение, Милка е папала Боб. Така тя е седнала тук в дясно, но не знам вече къде е, къде ходи, никой не знае къде ходи. Два дена и две нощи. Ето планината отново, колко часа е сега? 2 часа вече. И мъглата отново идва отдолу. От към Самоков. Ето хижата, тая вечер ще е празник. Получихме информация пълна. Ще пее Кирика и беше, не. А, голям певец ще пее. Имат... Служнави са... Тонколони. Пълна скори. Палатков лагер. Ще има томбола. А това е красотата. Състезание. Ще има състезание. Който спечелиш го наградат. Не, не. Да сме спечели. Е, ние нямаме шанс. Колко му? Това бъде, я не то няма шанс.
Чисто място. Само мимо нещо го бърко и го цапа. Чакай да видя дали тук, цял ден не съм я виждал, къде ходи това момиче. А, тук била. Е, най-после ги видех с майка си. Тия ходи как... И как пиеш от тая вода, бе? Аз нощи на дискотеката ме ще дупе, Милка. А сега тиха, тиха. Къде? Чакай, леко. Ето, отново казвам, вижте сега за какво става дума. Мъглата от Боровец и от Самоков идва отново, а има едно изменение, един те са. Вижте, за какво става дума. За какво става дума? Така. А това съм аз, снимач. Ти гледай, опусни фотоапарата, да ще ти кажа. Виж, съм красив. Нещо да кажете, може би? Стига, ето си глупо. Старите чанти са стари. Хареса си дедо старите чанти. Аз не знам колко хареса да дадат и никъде не бъде шатка. Ми става куфър за стари чанти. Та не имаш много чанти. А да не продължат. Тая пет. Видехме това. Тая пет съм аз. Снимай да. Снимай, говори. Това Милка дека вика. Ето я вижте тук, не е ходила някъде. Виж сега какво става с мъглата. Тук имаше палачинки, има и запапаше, ние не взехме, тя се ядоса. Запа царевица иска. Чека отново, вече колко часа е? 2 часа и нещо. Хижа яба, майца. Ебе, мама, аз... Абе, глупости, бе, ето. Ай, що? За какво е тя се моя? Ето си и къде е нормално. Аз ще... Чакай, за... Отете сигарата, айде. Ето, мама, като истинска мама, мама виж... Мама, сладко ми я земи. Охо, хушки, не искаш ли са... Кой? Не. Ето пътя. Ей, нататъка пътеката. Ах, ма давай ти. Ма по-добре. И кафе ще пием. Айде, да. Ето, виж как се вдига сега това. Красота. И разбира се, трябва да снимаме дедолето, който снима, защото иначе стая ребърска шапка, друга. Благодаря. Ти после разбрахме, че ходите да вземете тези и крицар? А, не.
Ще ходиме... Няма да кажа какво. Те са си сами наши. Колко време не са били сами? Ма да карат им тези Христа. А, не, не, не. А, мамо, дечурлика, моли се. За какво са това да цяло на това? Ама, дечурлика, дечурлика. Малко пък почивка, бе. Не, ще чуеш ходи. Тя вечер ще пасе да ни пие. А, бе, още, да му отмам. А, бе, изтри, бе, майко, бе, изтри. Ама не, от моя страна, че повече деца. Много, бе. Ще гледаме, бе, страшно, бе. Айде, хоп! Айде, сега ти пуснем малко. Видео е. Не мога да си поприказваш. Няма да приказвам. То са се спусне това. Мъглата. Thank you.
Ето я баба. Бабо, кажи а. А? Мия. Мия? Мила. Баба се зарежда. Благодарение на тато се зарежда. Маса се спусна това. Бе, пасирчо, бе, бе. Какво е звучено? Пържоли? Ма къде, къде сте? Ама минахте по това, ама цялата група по това. Аха. Аха. Добре, добре. Тук сега ту слънце, тук такова хубаво. Добре, ай. Ай, ай, чао. Я качвам такова. Нашите тримата, да. Какво трябва се натовари да бъде кръвка? Да. Ходим до старата хижа, тате. Е там да я снимам. Да. Може па да я... А, така че те ще излязат? Не бъде. Деца, мини тук. Е, ти е мен да беше, колко сте мини. Така, така, елате, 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 бе. Мале, деда Панчо с двете нови. Е, гладя. Много си готина, ма. Е, гладя, да, ата. Мале, веднага ми трябва да се елате. Мишки са белич. О, здраве, бе, гладя. Какво? Ити, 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 а не, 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 ти не са мали. Цуко, няма маска. Ти се гледай, е, аз ми интересно. Искате. Ма снимам ви, охо, охо. Къде е дяд? А? Цуко, Цуко. Къде е дяд? Нема майка, тя като майка при мен и тия около нея и са цяло такова. Къде е дядо пак? Ела башка, ела, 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 мина деца, ти ела, мина деца. И ти, и ти. Бубулон? О, аз почти ги пусна на Хрис, така се радва. Цуко. Ей. Много ли съм интересна, бе, мамо? Аре, съм пикли. А? Нещо дяде изближа тук. А? Съпа, иде до аз и той там се зададе. О, бе, кой е стара котка, брате. Отмени. Бе, ел ме тук. Тук, тук. Иди, иди. А? Ти еш богът на пъти. Тъй като ти съм телесен. А, ти е са първо и много ми не смеята, разпуснат се. Е, как като ни гламе? Къде е дяд? Къде е дяд? Ела, бе, ела, бе, ела, бе. Ти трябваше да им вземеш малко нещо хлебче. Я аз не знам, бе, деца. При мен е, иначе да тичко. О, целувки пръскат, бе. Може, ти не знаеш. Това на дядо момичетата. Тук, ела, бе, ела, тук. Ма много, там обувка, но много ми е хубава обувка. Але, бе, бе. Ей, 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 деца. Ja, det er bare. Så går det.
каква хубава вълна има. Ей, момичета. Първите увековечени. Не, хубави се кажат тези неща. Хубави се, верно са хубави. Те пъти се родиха и рано. Вечки се срещи. Нека се не сте ноящни близнаци. Аз са всички. Вече те си приличат. Thank you.
Пакли се зад да си тресиш главата. Пейки много да си шестия. Леко! Може да се спечелите, но винаги не спадиш. Винаги не спадиш, то. Може.